Продължава серията с разкази, свързани с кристалите и минералите, за да знаем малко повече. И когато знаем малко повече, тогава можем да вземем по-добри решения за себе си. Кварц и кварцово семейство. В този канал тук има различни разкази за представители от кварцовото семейство и в тези разкази, във всичките тях, аз обяснявам как кварцът е нашият най-лесен, най-достъпен, но и най-добър помощник и посредник между нас и нашите водители, пазители. И затова направих и няколко разказа, които да са само за кварцовото семейство от различни гледни точки. От гледна точка на това дали има някакви включвания вътре, от гледна точка на това колко различни видове камъчета, кристали и минерали има в това семейство, но и един разказ, който е за това, когато намериш един кварцов кристал и когато се загледаш в него и видиш там някакви фасети, някакви страни, някакви връзчета. И тук вече, тези, които ме знаят по-добре, знаят, че аз едно парче кварцови кристали мога да си го разглеждам няколко часа, защото идеята е, както когато се срещаме с хората, да разбереш защо се срещаш с един човек, колкото по-бързо разбереш защо си го срещнал този човек, защото там има причина, толкова по-бързо ти ще си свършиш работата. Същото и с кварцовите кристали и минералите, според мен. Защото много от тях идват, за да ни помогнат, защото там с тях върви някой ангел, помощник. И когато тези помощници дойдат, добре е да разбереш защо. Някои, аз много съм си ги търсил и много съм настоявал да си ги имам. По някаква причина, така, някое нещо ми е прошепнал. Така беше и с домортиерит, така беше и с вивианит и с много други хиляди камъчета. И Мао Си Си, примерно, любимо камъче. Така че, разказът сега е именно за това. Какви са различните форми, в които един кварцов кристал се появява при нас? Така че този разказ ще е за описанието на формите на кварцовите кристали. Кварцов кристал, който се нарича изобилие. Това е един основен кварц, шипче или както и да го наречем, което се извисява и около него, както в кръг или полукръг или обградено, има 7 или повече по-малки кристалчета, така наредени като пиленцата около квачката. Тази конфигурация се използва, когато се налагат усилия, които са насочени в посока осигуряване и развитие на бъдещето. Подобно както на едно растение, което е пръснало семената около себе си, така и тези малките порастват около основното кристалче. Като символизма тук е регенерация и растеж. Защото изобилните кристали съдържат високи концентрации универсална жизнена сила. Много често това са талисмани, които се използват именно в посока на плодородие. Могат да се използват и в зеленчуковата градина, могат да се използват и в дома, където децата са желани, за да може да има растеж. Именно това е помощникът, с който можеш най-лесно да въведеш изобилие във всякакъв вид в своя живот. Прави се асоциация с термини като домакин, като майка,
Но основното име на този помощник е изобилие. Не много често основният кварц може да бъде с двойни краища, което, разбира се, ще усили неговите качества. Следващата форма се нарича аморфна и от самото име става ясно, че тук няма определена форма и много често тези помощници са масивни. За сметка на това имат много силна, много динамична и много бързо движеща се енергия, които пък могат да бъдат насочени в всякакви посоки. Именно за това едно латенце, като си намери едно хубаво камъче в природата, и много му се радва. Конфигурация, която е наречена хронология на предците. Това е кристал, който има голям плосък ръб, който се движи нагоре по цялата дължина и често завършва с връх. Много често е от основата до върха. Това е помощник, който можеш да използваш, когато си получил наранявания от близки хора, които обаче вече не са в това измерение. Също така могат да се използват и за подпомагане на семейната комуникация в този момент. Но както подсказва името, една от основните ползи от този помощник е да се призовава мъдростта на нашите предци. Кварц актинолит или кристално камъче, в което има включвания от този друг помощник. Той е със зелен цвят и затова понякога някой може да се обърка и с хлорид. Разликата тук обаче, че тук този помощник е на тънки иглички. Този помощник е известен и като косата на тетида. Може да са прозрачни и може да са и непрозрачни камъчета, или пък леко прозрачни, като колкото е по-прозрачен, толкова е по-рядък. Разбира се, това е материал, който се подлага на фасетиране и обикновено тези камъчета са впечатляващо красиви. Ако е фасетиран или пък ако е направен на кабушон, някои хора са вмъкнали тук в употреба терминът нефрит котешко око. Така че да знаеш. От друга страна, това, което е важно да се знае, че актинолитът е от семейството на азбест. Това, което има тук, е една комбинирана енергия от кварца и от този друг помощник, като естествено анализа води в много посоки, които сега няма да се впускам, но пък винаги можеш да се обадиш и да си поговорим на тази тема. При всички случаи, помощник, който се нарича амфиболов ангелски кварц, разбира се, може да има включване и на други азбестови материали вътре. При всички случаи, това, което накратко може да се каже, че това е помощник, който се използва като щит. Една от другите му употреби е да те задържи на правилния път, като насърчава в теб чувство на отговорност, но и на собствена стойност. Много мощен проводник на универсалната жизнена сила. Отново, прекрасен помощник и за градината, но и навсякъде, където желаеш да има растеж. Следващия помощник се нарича ляв активатор. Това понякога е свързано и с лявото полукълбо на човешкия мозък. Разпознава се по наклонената главна фасета. Разбира се, тук вече започват едни такива детайли, че не трябва да се бърка с друг кристал, който е подобен, която е свързана с времевата линия. Разликата е, че времевата линия има 7 точки. Много конкретно и точно наименование, защото когато ги видиш, ти някакси ходи главата да
така да се центрира спрямо него. Малко изнесен център. Наклонени и малко не съвсем подравнени. Именно това е тяхната полза и това е тяхната сила да подравняват лявата страна. За всеки, който иска да си подсили логиката, да намира причините, да прави здрава преценка и въпреки емоционалните включвания да разреши даден въпрос, това е един помощник, който можеш да включиш в твоите молитви и твоите медитации. Защото той ще те насочи в правилната посока. Разбира се, за да е всичко честно, има и такъв, който се нарича десен активатор за дясното полукълбо. И има наклонена главна фасета, която се накланя надясно. Отново, подсказката, че не трябва да се смесват тази фасета с времевата линия, за която ще стане дума скоро. Ако искате да подобрите междуличностните отношения и разумът казва едно, сърцето казва друго, използвате този помощник, когато отделяте време за почивка. Ще можеш много бързо да откриеш правилният изход, правилният подход за справяне с една или друга ситуация. Много често в тези конфигурации има и лицето на Изида, за което също ще стане дума скоро. Една интересна комбинация, която се нарича прозорец на времева връзка. Това нещо прилича на едно друго нещо, което се нарича прозорец, но са с удължени паралелограми, както наляво, така и надясно. Десен прозорец за активиране сочи надясно и се нарича времева връзка към бъдещето. Разбира се, всички тези камъчета, кристали, минерали и помощници са човек да ги използва както си иска, но се смята, че са най-полезни по време на молитва и медитация. Използвай ги, за да подпомогнеш твоите перспективи за бъдещето. Респективно, ляв прозорец за активиране сочи наляво и е свързан с миналото. Относително, разбира се. Те са помощници, които можеш да използваш, когато търсиш някаква мъдрост в това, което вече не е тук. Помощник с наименованието прозорец, но към душата. Основната му цел е да бъде с теб, когато търсиш интроспекция и да направиш оценка на твоите модели, на твоите нагласи, за да ти се случват нещата малко по-лесно. Именно с този помощник ще можеш много успешно да извадиш някои неща от хранилищата. Отново, основна тема в разказите за кристали и минерали е почистването. Тук имаш един чудесен помощник за почистване. Разбира се, в комбинация с някой огледален или осветяващ талисман, това ще стане още по-бързо и лесно. Но това са други теми. Помощник за лекуване на миналото и настоящето, както и за бъдещето. Прозорец повишава психическите способности и подпомага ясно виждането, наблюдението или интуитивното четене. Тук има един помощник, който произношението е аджойт, ахойт, но пък при всички случаи е прекрасен и сравнително рядък помощник, отново комбиниран, защото е кварц с включване на това другото, аджойт, ахойт, прекрасен син цвят. Много любим прекрасен син цвят. Много често камъчетата се именуват по няколко основни начина. Единият от тези начини е там, където те са намерени. И името произхожда точно от мястото, наречено Аджо, някъде там в щатите. Като разбира се, там си има обяснение точно какъв е този материал,
какво окисляване, вторично, третично на някакви медни материали. Предвид своя цвят, обаче, тук има един помощник, който е много силно свързан с гърлената чакра, този енергиен център за изява на всичките енергии, които бушуват в един човек. За да можеш свободно да изразяваш себе си, но и сърцето си. Мека, радостна енергия, която носи мир и удовлетворение. Не винаги можеш да усетиш бързо енергията на един или друг помощник. Тук се смята, че можеш много бързо да усетиш тази енергия. Прекрасен помощник, за да намалява всякакви напрежения във всякакви ситуации. Също така, да подсили усещането за принадлежност. Основното свойство на този помощник е да свързва. От друга страна, много ценен съратник на майстори-лечители за работа с горната част на тялото. Камъче с романтичното име любовта е в земята. Тук в тези видеоразкази има един разказ, който е свързан именно с тези романтични символични имена на камъни, кристали, минерали, така че можеш да го чуеш и него. Има едно камъче, което галено се нарича извънземно, екстратерещел. Като, разбира се, всички ние сме извънземни в някаква форма. Тук обаче става дума за една игра на думи, защото не е екстратерещел, а е екстратерминейшн, т.е. още някакви различни краища има този кристал. Английски работи. Сега пък става дума за един много популярен, много ценен и много красив помощник, именно аметист. Като има разкази в рождените камъни за няколко вида аметисти, било то на ивици, било то с някакви оттенъци, така че можеш да потърсиш тези разкази в рождените камъни и да чуеш малко по-дълго и напоително за аметистът, но тук, накратко, се одумва така нареченият лентов или шеврон, който е с включвания от така наречения млечен кварц. Тоест, тук отново имаме комбинация на различни енергии, защото пък от своя страна млечният е много нежен като енергия. И комбинацията между единият светлинен лъч и другия светлинен лъч се използват много лесно за медитация, когато имаш намерение да намериш честност, чистота и вяра. Следващия помощник се нарича Амфиболов ангел. Това е млечно-бял кварц, в който има включвания на един или повече амфиболови минерали, които вече стана ясно, че са азбестови силикати. Най-често срещан е така нареченият актинолит или тремолит. Има и глаукофан, и хорнбленд, и рибекит, като разбира се, там вече има и други разноцветности. Било то кафяви, сини, черни. И тъй като това са азбестови минерали, те дават друг оттенък на общия вид на помощника. Това са помощници, които са известни като ангелски кварцови кристали. Поради включванията, които някой може да асоциира с крила. Именно това е помощник, който предпазва от грубостта на другите. Това е чудесен помощник за тези, които са били накърнени или наранени, било то вербално или по друг начин. Този помощник може да има и допълнителни включвания от хематит, примерно, като тук вече ще има и червеникави оттенъци. Разбира се, комбинацията между тези помощници
в един камък, кристал, минерал е огромна енергия от гледна точка на талисманите. Тук в тези плейлисти има разкази и за това, кои са символиките от гледна точка на талисманната енергия за едни или други камъчета. Чудесен помощник, когато искаш да се улесни комуникацията ти с ангелския свят, с твоите духовни водачи, защото излъчва вибрация на мир и сигурност. Прекрасен помощник, когато става дума за балансиране на енергиите в горните три енергийни центрове, наречени чакри. Носи името си поради това, че предава ангелски послания. Разбира се, когато става дума за комбиниране на камъчета и кристали, което е любим момент в разказите за кристали и минерали, е да се търси комбинация с другите ангелски камъни, кристали и минерали, които са не един и два, прекрасни, чудесни, много от тях. В тези разкази тук може да намериш и този разказ, за да видиш вече конкретно по теми, а темите са много, в една или в друга група, кои са различните помощници. Накратко, един серафинит, един целестит са едни чудесни представители именно на тази група на ангелските камъни. Енергия, която може да помогне за постигане на твоите цели за трансформиране. Камъче, което се нарича ангелски кристал. Той е в една друга група, която е свързана с камъчета като ангелска аура, опалова аура и въобще всичките те аури са много интересна група, защото някои от тях са подпомогнати от човека, като е добавил различни благородни метали върху кварцовите кристали. И там вече цветове и аури доста. Тук обаче, когато става дума за този ангелски кристал, които са много, много, много редки, защото вътре имат включвания, които дават асоциация за ангелски крила. Тоест и малко въображение трябва в тази работа. Като те могат да бъдат и сребристи, могат да бъдат и бели, могат да бъдат всякакви. В зависимост от това какъв материал е включен в кварца. Отново помощник, който помага за това да използваш този канал, който е за комуникация с царството на духовните водители. Защото е много пряк проводник към духовния ти водач. Не на последно място, защото те са оптимизирани и пригодени именно за това нещо. Използваш този помощник, ако го намериш, ако не използваш други, за подобряване на общуването, на комуникацията, за посредничеството и за получаване на нужните отговори и съвети. Разбира се, това не е вълшебна пръчица и понякога ще трябва да си изчакаш резултатите, отговорите, но това е нормален процес. При всички случаи, тук има улеснена комуникация. За целта от тебе може да си иска да станеш малко по-възприемчив, да бъдеш по-малко критичен и ако получиш отговор, да благодариш. Отново аура, този път ябълкова, независимо какъв е кристал, дали ще е прозрачен или млечен или плътен, това са помощници, които са покрити с материал при специални процеси с използването на злато. Невероятно тънко покритие, но за сметка на това доволно здраво. Преди това, че тези процеси се случват при високи температури, при специални условия. Както става ясно, цветът е в зеленикавата гама с
жълтеникави оттенъци. Чудесен помощник за презареждане след емоционално изтощаване, за подреждане на емоциите и за отделяне на това, което е причинило тези състояния. Чудесен помощник, когато става дума за подкрепа на гърленият енергиен център, въпреки тези жълто-зелени оттенъци, помощник при облечаване на стрес и повишаване на усещането за благополучие. Камъче, наречено аркимер, диамант. Разбира се, не е диамант и е много близко до по-известния си събрат, който е херкимер, диамант. При всички случаи, много корави камъчета, много специфични, не можеш да ги объркаш, защото са двойно терминирани или с двойни краища. Сега има един задочен спор. По-кораво ли от основното семейство на кварц в някаква степен, или понеже си е силикатен материал, си е отново твърдо 7. Но факт е, че доволно здраво камъче със сигурност. Помощник, който можеш да включиш в твоите ритуали за почивка, за медитация, за молитва, защото двойно завършените кристали са много полезни, защото те излъчват енергия в двете посоки. Всякакви ритуали, свързани с духовния свят, са много добре подкрепени от този помощник. И от този помощник. Защото, както вече казах, той може да служи и като приемник, и като предавател към по-високите духовни нива. За всеки, който има желание да осъществява някакви общувания с духовния свят и своите духовни водачи, разбира се, може да използва този помощник да му помага да вижда по-добре това, което иска да намери. И тъй като са двупосочни, много полезни, когато става дума за свързване на миналото с настоящето, бъдещето. Също така е много важно, защото са полезни помощници, когато става дума и за общуването между хората. Когато се учиш да слушаш, да говориш, да общуваш, да отговаряш, да реагираш, да приемаш, да задаваш въпроси, винаги можеш да използваш този диамант. Има едно камъче с една конфигурация, която се нарича Атлантска любовна звезда. Това обаче не е естествена формация, а това се прави върху различни кристали, като в този процес се получава перфектен симетричен резултат. Използва се като домашен камък за тези, които са силно влюбени. Защото насладата, която човек изпитва от гледането на тази перфектно изрязана звезда, създава чувство на любов, но и привързаност в много хора. Разбира се, предвид естетиката, тези помощници са създадени, за да бъдат на видно място. Като, разбира се, ти сам ще прецениш дали това ще бъде дневната, спалнята или някое друго място в твоето ежедневие. Друг много интересен помощник тук е така нареченият Ауралит 23. Известен също и с наименованието Супер 23. Това са помощници, както подсказва името, които съдържат 23 различни комбинирани помощници в себе си. Разбира се, има и разновидност, която е с по-малко комбинирани неща вътре в себе си,
около 17, който се нарича Aurora Borealis. Има един друг, за който ще стане дума след малко. Той е с още по-ограничен брой помощници, но при всички случаи това са много, много ценни и мощни кристали, които ти можеш да използваш. Не на последно място, защото аз много обичам комбинираните камъчета, което спестява място в джоба. Помощник, който стимулира по-висока осъзнатост и телепатична връзка с водачи и духовни наставници. Чудесен помощник за така нареченото магическо присъствие, азът, отвъд ежедневното аз, който пък знае различни модели за живота, за съдбата на човек и може да помага. Когато искаш да живееш и да изразяваш истинската си същност и духовна цел. Божественото същество отвъд себе си. Помощник, който е известен и като любимият на душата, е, както стана вече ясно, прекрасен, когато става дума за улеснена връзка с твоето висше аз. Това не е гаранция, но все пак е един много ценен помощник в тази посока, защото подпомага пътуването на човека към божественото вътре.